Здравейте! Започвам с Feed the Beast. Имам малко неща, но нищо не е читнато. Ще ви изведа малко из къщата. Това ми е къщата. Тук ми е портала, там са ми дърветата, машини. И тук ми е честа за роди. Нещо дали има по печките тук? Не. И с моят цеж ми се припче. И ако знаете, тук съм с панели. Доста си играх за тях. Защото мисля, че един е нисковолтажен, другия е средноволтажен или посредата. Сега ще отидем малко за овце. Вижте ме, какъв съм готин. Да сложим броните. Да, забравих. Тук съм с Зиперолес. Да. Аз не мога да играя в Feed the Beast. Няма купена игра, но ще се постараем нещо друго да снимаме. И пишете в коментарите на каква игра искате да снимам. На мен ми е все тая, ще снимам. Само на вас ви харесва. Да. Но на всички други игри, които и двамата можем да играем, ще снимаме двамата мултиплеер. Определено. Да. И ако не ви харесва моя скин, или искате да си имам интро, ако някой може да направи едно хубаво интро и някой хубав скин, ако иска, може да ми направи. Да, днес ще направя Facebook страница, ще дам Skype, ще правя лайвстрим. Да. И мисля, че 40 ще ни стигне. И тази овца, точно, 40. Пак добре. Това е Мининг лазер, ако се чуете какво е, вижте какво прави. Доста е добро. И само да ви кажа. Значи, този Мининг лазер не може да се презарежда. И когато ми се изхъби, му свърши ток, ще го махам и ще си взимам един пълен. А майнинг Diamond Drill ще го слагам в мъфето и той се зарежда. А това не знам как се зарежда. И затова, ако някой знае как се зарежда, просто да ми каже и няма да си читвам. И кажете какво искате също да построя. Още не знам какво друго. Тук виждам още смола. Да, и мисля, че дойде времето да дадете положителен вод за клипа и да се абонирате за мен, ако не сте се абонирали. Нямам как сте се абонирали, защото това ми е първият епизод и абонирайте се, дайте положителен вод на клипа и кажете на какво да снимам. И сега ще поправим 3 етапа. Готов ли си? Или това още беше упражнение? Снимам. Защото доста са упражнени. Еми сега какво се прави. И с тази вълна знам какво ще си направя. Ще направя една красива беседка. Но няма да мога да я завърша, защото ако давате повече лайкове, ще снимам по-дълго. Не ми е разрешено по-много да снимам и много съжалявам за това. Много страдам по-точно. И ще събера малко дървета. За да си направя една хубава беседка. Или пък... Да, беседка. Ще си направя. Да обработим дървото.
Добре, започваме. Само че ще направим сутринта. Лягай да спиш, да? Всички материали са в нас. Това си няма да ни трябва. Ще е пода и да започваме. И пак забравих дърт. Най-мразо така. Дърт. Тук. Тук ще гледам за зомбита. Ще направим работна маса. Но къде? Тук. Дай само да ви кажа, всички ще направя линк в описанието към един Damask Pro, който играе с Nodus, снима простоти и се е срещу мен. И ще ви дам линк към към някой от клиповете му и ако може му натраскайте много отрицателни. И защо не става? И защо? Добре, така ще е тавана. Така също е яко. Да си направим още стълбички. Ще е така. Да, стана супер. И тук ще направим една печка. Сега ще направим един чест. Печка. В този чест ще оставяме. Защо не може? Верно, не може. Така, тук не знам какво ще има. Сигурно още съндъци. Честове. Игра на Peaceful, да. Ако искате да сме на режима, казвайте. Мен ми харесва на Peaceful, защото няма зомбита, крипъри, да не ми рушат къщата. И някой като ми разруши къщата е ужасно просто. Аз това не го мразя. Ето така и отгоре ще сложим стъклени панелчета. Аз мисля, че трябва да имам. Да, имам 7, те ще ги снимат. Така ми е хубаво. И да, това беше от мен. Ето е беседката, която построихме в този епизод. И очаквайте втория епизод. Чао!